3 почивни дни. И трябва да пусна нещо, което да е интересно. А това, което ще ви кажа сега, той ще ви разкажа, е доста интересно. И така ще ви пресъздам някои неща, така в исторически план. С две думи, какво беше по времето на соца. По времето на соца също се крадеше. Всички крадяха и имаше. Не знам защо беше така и сега ще бъда доста конкретен. Как крадяха редовите хора и как крадяха началниците. Може да използвам по някоя нецензурна дума, но ще ме извините. Трябва да го направим, да го пресъздам така, както е, за да фане декиш. Така. Ще ви говоря, тук в нашата махла имаше един изпечен хайдук, така му викаха. Още се не е здрачило, така, още не е състъмнило и той тръгва да направи първия курс с чувала. Чувала, колелото и заминава. И от време на време викаше моя баща. И сега моя баща имаше адет така да си попиваш. Аз затова и не пием. И му се беше притъмнило и баща ми се беше дошъл от кръчмата и си беше легнал. И он идва и го вика: "Аде бе!" А баща ми му викаха маршала: "Аде бе! Аде!" Той вика: "Бе, нещо ми не е добре." "Какво ти не е добре, бе, мома, жено?" Вика: "Пас се напил." Вика: "Ще имаш ли?" "Никога няма да имаш." "Спи, жено, спи да те еба майката." Извинявам се, нали? И така от време на време баща ми ходеше при него. С него, т.е. Как крадяха началниците. Аз по едно време бех домакин на фурната. Идва при мен един от партийните секретари и ми казва да ми дадеш 2 чувала брашно. Един е за мен, един е за председател на АПК-то. Ръпам: "Няма да ти дам." Ама вика: "Сериозно ли?" Ръпам: "Така сериозно, няма да ти дам. Аз не ги обичах хич." И той вика: "Ще видиш." Мина се една седмица и председател ни вика и ни събира на съвещание всичките производствени единици там. И един от бригадирите ми казва: "Ей, деска ще уволна." Ръпам: "Що бе?" "Не знам." "Не знам." Ръпам: "Добре, ще видим." И говори там председател, какво говори, и вика: "И последна точка, вика, ще освобождаваме Семчо от работа." Приема същия както и сега. Притискате, уволнявате, мачкате, но тогава имаше нещо така страх да не научат от партията нагоре и нещо да го накажат. Все пак имаше нещо. Имаше нещо, с което ги наказаха. И какво стана? Председател вика: "Не си гледаш работа." "Добре, де, как да не си гледам работа? Не съм оставил нито един ден селото без хлеб. Не съм ходил при вас да искам помощ. Въобще нищо какво наказание не е. Как така ще ме уволните?" "Абе, вика, ти разбира, че хората са недоволни." Стандартното клише ми вика: "Не си гледаш работа." Хората говорят. "Бе, и за теб говорят, бе. За теб говорят." А той гледаше 4 телета и всичко му беше аванта от такива сето. И бали, и му караха, сено му караха му царевица, там всичко за телета. И му беха закарали предната вечер, и по-предната, не знам точно коя, едно ремарке балирана слама. Бали слама, такова с люцерина. И като свинали там една канавка до тех, и ремаркето се обърна и цяла нощ се унасали балите. И аз му казах тогава: "Ръпам, и за теб говоря. И за теб говоря така и така и така." Ръпам, аз като не съм видел, моли кам, че е истина. Той почервеня целия. Вика: "С тебе човек не може да се разбере. После ще се да разберем насаме." Ни ме търси, нито нищо. Отървах се. Тъй тогава се крадеше. Но кражбите станаха, когато почнаха да крадат документално. И тогава започнаха текесето да запада. Документално почнаха да крадат. И то крадеха така юнашки. Но все пак, уния кражби, с тия кражби, които са в момента, къде се краде цялата държава, са нищо. Нищо. Така че, ние сме си крадливо племе. И мен един път дойдох си от София, взимах 2 телета да гледам, върнах от София. Какво да ви кажам, баща ми почина, удари го една кола и бех така в безизходица. И един комшия тук ми викаше: "Айде, ще водим с мене." Чувала, отиваме
с колелета и докато отидеш до колелета, аз сложиш чувала с смески. Разбери, откъснати се гърба. 50 кг чувала и го носиш някъде 200-300 метра. А той 50, а ти си му турил 70. Око лако му. И направо ти пръщат така кокалите. Водих няколко пъти, казах, аз съм до тук. И започнах да гледам пилета. Договор и 15 години гледах пилета без да водим на крада. Това ми беше кражбата на мен. И първия ли беше, втория път, сега нещо любопитно ще ви кажем, като отиваме там по една пътека, айдушката пътека, и вечерта и гледаме, из полето идва друг айдук. И аз само казах на оня, чиче, я гледай човек. И той извади фенерчето, светна на къде него и го подгони. И оня започна да бега от полето. След малко се върна, разправям, що бе, какво стана? Вика, то аматьор, щом не знае пътеката, мани го да не влиза тук. Така беше. И пак имаше, бе, хора, разберете, имаше. А сега какво? Сега май още някой друг ден и няма да има какво да се краде. Но какво да се прави? Мисля, че така тези, които не знаят какво е било по времето на соца, сега вече разбраха. Всичките сме крадци. Всички, без изключение. Крадлива нация.